Армандова и шут Здравко Илиев. Се получи опита, първи опит за контратака, защото Берой сега ще има нов шанс. Рункато. Си Венци Христов. Рункато. Тук неразбирателство в отбраната. Налитах се. Венци Христов опитва от малка и страхотен гол. Какво изпълнение на Венци Христов? Спокойно мога да кажа, това е един от кандидатите за гол на сезона. Не само на този кръг. Уникално изпълнение на Венци Христов от невероятно малък ъгъл. Той успя да изравни резултата. Гол, който трябва да гледаме много пъти, защото класата при него бе уникална. Разбира се, трябва да кажем, че всичко започна от една много сериозна грешка в отбраната на Литек. Сега целият отбор на Берое при капитана Георги Андонов, който не може да вземе участие в този мач. Грешката беше на вратаря и на Николай Будуров. Вижте как с външен фаулц Венци Христов успя да вкара едно уникално, смея да кажа, попадение. Истински шедьовър на Венци Христов и в 28-та минута резултата в Стара Загора е изравнен. Берое срещу Литекс 1-1.